началото на третият пореден летен арт-фестивал Еленов 24. С какво се занимават вашите деца? Ще ги дадете ли да се занимават с изкуство? Или пък хората на изкуството не могат да се изхранват? Това е, което най-често съм чувал. И няма по-неверна реплика от тази. Защото хората на изкуството имат нещо, което никой друг няма. Имат свобода на мисълта и на въображението. Почти всяка друга професия, а аз това го знам, повярвайте ми, изисква от нас да се самоограничаваме. Единствено хората на изкуството трябва да рушат границите в своето съзнание. И отново, към родителите. Ако вашите деца се занимават с изкуство сега, някой ден те ще бъдат добри приятели, добри колеги, прекрасна част от обществото. Каня три разкошни актриси, които са ученички на Димитър Еленов в неговите детски театрални студии. Казвам, заповядайте на Деляна Хаджиянкова, Йоанна Темелкова и Светлана Янчева. Тези години на тинейджърството, в което се луташ кой си, къде си, коя е пътеката, кое е истината, кое е доброто, кое е злото. Така че вярвам, че те ще кажат нещо, с което да ви дадат кораж на вас пък да намерите вашата пътека. Ще кажа само това, че моето любимо негово изречение беше, че той един ден ни събрал, погледна ни и ни каза: вижте, вие може да не станете велики актьори, но със сигурност ще станете добри хора. На децата искам да кажа, че изкуството е едно от най-хубавите неща. Наслаждавайте му се! Надявам се тези няколко дни да оставят незабравим спомен у вас. Мечтайте, играйте, забавлявайте се, чувствайте се свободни и както казваше един мой любим, много скъп на сърцето ми родопски дядо, като стъпвате по земята да се чуе.
Да знаете, че 2 плюс 2 в математиката може да е 4, ама в изкуството не е. 2 плюс 2 в изкуството може да прави точно толкова, колкото пожелаете, и то ще бъде верно.